Здравейте, казвам се Денис Сейфулин и съм водещ на мероприятия. А сега малко информация за мен. Роден съм в град Кишинев, Република Молдова. 7 години свирих на акордеон, като 2 от тях и на пиано. Тренирал съм брейкданс и след дълги тренировки все пак успях да получа първо място. Като сега, честно казано, не бих повторял това, което правих тогава. 2006 година влизам в Софийския университет, специалност туризъм, която завършвам успешно. Женен, имам 2 чудесни деца, които безумно обичам. Говоря 4 езика: български, английски, руски и румънски. Работих 8 години в хотелиерство и след това 6 години в медицина, където се научих да общувам с хора в различни ситуации от живота им. Свою карьеру в ивенте я начал в 2009 году в роли диджея, организовывая мероприятия для русскоговорящих в Софии. И по сегодняшний день это мероприятие успешно работает и приходят туда люди. Мой первый опыт в свадьбах был в далеком 2013 году, когда меня пригласили переводчиком переводить с болгарского на русский язык, ну и провести пару конкурсов. Это был действительно успешный проект, потому что по сегодняшний день эта пара также безумно любит друг друга, у них прекрасных 3 сына. For the last 5 years, I managed to host more than 100 bilingual and trilingual weddings and ceremonies. This experience actually helped me a lot to understand a lot about the tradition, and I hope that I won't get the dementia. It's easy with me. Just relax and enjoy the unforgettable events of your life. I turn ordinary moments into magic. My name is Denis Сейфулин, and it's a pleasure to meet you.